Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък. Двеста и 20 хитрини. Сприятелили се кума Лиса и Ешко Бешко. Дето Ешко, там и Лиса. Дето Лиса, там и Ешко. Все заедно ходили. Един ден Лиса рекла: хайде, Ешко, на лозе. Хайде, Лиски, ами падарят. И хити, много се плашиш. Аз съм с тебе. 220 хитрини зная. А ти, Ешко, знаеш ли някоя? Зная само тринки, но добринки. Хайде тогава да вървим, рекла кума Лиса. Тръгнали. Стигнали в лозето. Почнали да ядат грозди. Ех, че сладко, рекла Лиса. Ела, Ешко, ела, братко, по-навътре за по-сладко. И тук е сладко, кумички. Ела, по-навътре, гледай какво се е жлътнал. Чакай да опитам и червеното. Ах, какъв дъх има! Рекла, не изрекла кума Лиса, трак, хванала се в капана. Оле, мале, какво стана? Завикала кума Лиса. Моля ти се, Ешко, ти брат, ти сестрица, кажи една хитрина. Какво думаш, Лисанки? От мене ли искаш хитрини? Ти нали знаеш 220 хитрини? Аз си зная само тринки. Ах, много знаех, Ешко, ала като трахна капанът, всички ти ги забравих. Ти ще ми кажеш едничка. Добре, рекал Ешко. Когато дойде падарят, пристори се на кротка. Почни да се галиш около него, да въртиш опашка, той ще те вземе за питомна. Няма да те отрепи. После ще избягаш. Хайде, довиждане, ще те чакам в гората. Отишъл си Ешко. Дошъл падарят. Като видял кума Лиса, извикал: хванах ли те, Лисано? Но Лисана завъртяла опашка, почнала да се гали около него. Питомна трябва да е, рекал си падарят. Той завел кума Лиса при колибата, вързал я за едно дърво, тръгнал пак да обикаля лозето. Кума Лиса прегризала връвта и побягнала. На другия ден кума Лиса пак рекла на Ешко: хайде, Ешко, за грозди. Направили капана, кумички? Дребна работа, рекла Лиса. Не се плаша от нищо. Пак си спомних хитрините. 220. Има и за мене, има и за тебе. Върви сега да вървим. Добре, да идем, казал Ешко. Тръгнали, стигнали до лозето. Току-що влезли, трак, хванала се пак кума Лиса в капана. Оле, Ешко, какво стана? Моля ти се, кажи ми една хитринка. Как ще ти кажа, Лисанки? Останаха ми само двенки, а ти знаеш 220. А пак ги забравих, братко. Ти баща, ти майка. Кажи ми още една хитринка. Смилил се Ешко, рекал й. Като дойде падарят, престори се на мъртва. Той ще те поудари, ще те подритне, па ще те захвърли на страна. Тогава беш да те няма. Отишъл си Ешко. Дошъл падарят. Видял кума Лиса и викнал: пак те хванах, Лисано! Сега ще те науча! Той я ритнал, не шава. Ударил я, не мърда. Умряла е, рекал си и я отнесъл в селото. Стигнал в къщи, завикал: излез, излез, жено! Нося ти кожа за кожух! Той оставил кума Лиса на дръвника и влязъл да вземе нож да я одере. Жена му излязла на двора. Гледа тук, гледа там, няма кожа, няма дявол. Излязъл и падарят. Почнал да точи ножа. Абре, мъжо, рекла жена му, защо се шегуваш? Де е кожата? На дръвника. Няма я. Погледнал падарят, няма я кума Лиса. Ах, Лисано, пак избяга.
ала ще ми паднеш отново в ръцете. Не минало дълго време, кума Лиса пак рекла на Ешко: хайде, Ешко, за грозде. Мари Лисано, имаш ли ум, нямаш ли? Забрави ли капана? Той в лозето остана. Хитрини, знае Лисана. Има за мене, има и за тебе. Придумала Ешко. Отишли за грозде. Гледат, лозето с трап оградено. Скочила Лиска, прескочила. Скочил Ешко и цоп в трапа. Моля ти се, Лиске, избави ме, рекал Ешко. Кажи ми една хитрина. Ешко, много знаеха, ала сега като прескочих, всички те забравих. Що ме тъй, свършено е, рекал Ешко. Отиде ми животецът. Ела да се простим, сестрице. Дай да се целуним по устата. Навела се кума Лиса. Ешко уж да я целуни, пътоко я стиснал за устата. Дръпнала се кума Лиса, изтеглила Ешка от трапа, но той стиска, не пуща. Задал се падарят. Хукнала Лиса да бяга, повлякла и Ешко. Стигнали в гората. Чак там Ешко се пуснал и рекал: с Богом, Лисано, разбрахте каква си. Не ми трябват твоите хитрини. Аз си зная тринки, но са ми добринки.